Аз съм Марина Димитрова и съм на 24 години. Аз съм Аня, на 24. Казвам се Поли, на 17 години съм. Здравейте, казвам се Амира и съм на 18 години. Казвам се Деница от град Варна и съм на 17 години. Здравейте, приятели! Това е втори епизод на предаването Моят стил. Аз съм Краси. Повече от 15 години се занимавам професионално с интериорен дизайн. Бих казала, че една от силните ми страни това е съчетанието на цветовете и формите. Така че тук много прецизно ще гледам коя от вас как се е справила с тази конкретна задача, а именно да съчетава различни цветове. Здравейте, казвам се Кирилка Христова и съм собственик и управител на модна агенция Алия повече от 10 години. Работата ми е да откривам нешлифовани диаманти и да покажа техния блясък. Здравейте, аз съм Калин и от 10 години се занимавам с стайлинг. Обичам концептуалното изграждане на образи. Задачата тази седмица е лятна фиеста. Нямаме търпение да посрещнем момичетата тук при нас. Приятно гледане! Трите думи, с които бих се описала, са смела, меланхолична понякога и винаги влюбена. Аз съм много чувствителна, много целеустремена. Когато си наумя нещо, винаги преследвам целта си и съм супер отговорна. Супер спонтанна, различна и последното нещо е, че съм страшно широко скроен човек. Най-често хората ме описват като енергична, креативна и упорита. Ако трябва да се опиша с 3 думи, за себе си бих казала, че съм много романтична, много екстремна и изключително добродушна. Здравейте отново! Днес се чувствам много слънчево, притеснена съм, но не чак толкова, колкото миналия път. Задачата за днес е плажна фиеста и моята представа е първо да отида на плаж и после да отида на плажно парти. Ще започна с облеклото, ще мина през косата и ще завърша с грима. Хайде да започваме! Днес съм заложила на червения цвят, защото лятото съм огън момиче. Ще взема този бански, който ще седи отдолу под тази красива бяла риза. Ще сложим тези къси панталонки и съм избрала тези обувки и тази червена чанта. Аз имам въпрос. Смятате ли, че чантата е подходяща? Точно си мислех, че по-добре кошница или нещо Чантата плажно. няма съвсем плажно излъчване, няма съвсем... Да, на мен ми е много вечерна. Абсолютно. По-скоро тя е структурирана чанта, няма го това, няма тая лежерност на лятното парти. Да, абсолютно. Избрахме дрехите, сега може да преминем към прическата. Сега ще напръскам косата с малко вода, за да я направя по-лесна за обработка. Разделям косата на път, за да ми е по-лесно. Не, ще трябва наново да я направя. О, не се получава. За първи път си правя тази прическа. Надявам се да е сполучлива. Ще топирам малко косата, за да създам леко бейм. Слушам много различна музика. Като цяло съм много широкоскроен човек и оценявам всеки стил, защото е изкуство. Готова съм с моите небрежни кокчета. Мисля, че станаха много сладки и няма да ми пречат докато танцувам на плажа. Много интересна прическа, защото дори да влезе във водата, тя ще остане такава каквато е. И сега ще преминем към грима.
Първо започвам с хидратацията на лицето, после е основата. И преминаваме към фондютена. По принцип лятото имам доста повече тен, но сега съм сравнително бяла. Но нищо, ще направим магия с контура. Преминавам към коректора. Ходила съм на плажно парти, ходила съм на много партита. Обичам да копонясвам, обичам да танцувам, обичам да пея. Сега ще сложа малко пудра. Аз всъщност си представям задачата. Първо съм била на дневно парти, после отивам на нощно, понеже аз умея да копонясвам цяла нощ и цял ден. Сега си слагам малко контур. Искам поне малко да изглежда, че имам загар, доколкото е възможно. Аз имам проблем, като почна да се гримирам и не мога да спра. Дори лятото съм така. Определено или че като започне да се гримира, няма край. Просто. В принцип избирам доста по-лек грим. Даже излизам без грим лятото. Но като почна и просто ставам too much glam. Ще сложим малко руж. Понеже днес съм на тема червено, ще направя една много интересна очна линия. Червена. Използвам течни сенки, които седят и много хубаво сами по себе си. Направих 2 стрелички от външната и от вътрешната част на окото, понеже, както видяхте първия път, аз обичам да съм котка. Извих си миглите и сега следва спиралата. Сега ще сложим малко блясък, понеже аз много обичам. И няма как да пропусна да сложа малко брокати на деколтето с голяма четка. Тя цялата се направи бляскава. В момента, в който предположим, че тя отива на плажа и започне да танцува, още повече, че се предполага, че времето е 30 градуса навън. С тази бяла риза. Да, тя цялата ще лъсне и ще блести. И всичко ще остане по ризата. Абсолютно. Свалисваме малко веждите, слагаме червило и сме готови. И слагаме малко гланц. Готова съм с грима и вече мога да отивам да се обличам. Вече се облякох и сега ще си сложа обеците и пръстените. Ох, много лятно ми стана. Искам да е лято вече. Нека да видим и следващото момиче. Здравейте, знам, че изглеждам малко странно, но не се плашете. След малко ще разваля тази прическа и ще изглеждам много по-добре. Мисля да започна първо с дрехите и после с косата. Това е една сатенена риза с бяло коланче, тази зелена чанта и високи обувки, които се съчетават с тоалета много хубаво. Прическата ми по принцип трябва да стане като на афроамериканка. Никога до сега не съм правила този начин с сламки. Тази прическа се приготвя от вечерта по принцип, за да може да си изсъхне косата така, овита около сламките. Докато я правих вечерта, честно казано, много се изнервих. За това нещо трябва много голямо търпение, което не всеки има. За да увия цялата си коса около сламките ми отне половин час. Понеже журито ми каза да разнообразя с прическата и реших да рискувам и да направя нещо баядиво. Ще завържа косата си, защото ще ми пречи докато се гримирам. Така, пак отварям моето куфърче и започвам с гримирането.
Първо си нанасям фондютена винаги. Сега нанасям с коректора под очите и под веждите, за да ги подчертая. Понеже дрехите ми са в зелено, кафяво и жълто и бяло, грима ми мисля да е в жълто и кафяво, очите. Просто забележете как жълтият цвят става по-ярък, когато се сложи коректор отдолу, защото коректора е бял. Сега взимам от кафевия цвят и го нанасям като очна линия. След като съм нанесла кафявото като очна линия, издърпвам от чертата навътре, за да се прелее. От кафявото също ще сложа под окото. Ще сложа черен молив отдолу. Пълвам празните места с кафяво моливче. Вижте разликата между тази вежда и ето тази, колко по-подчертана и красива изглежда тази. Аз смятам, че тя има достатъчно гъсти вежди, за да използва молив. Тук отново фондютена и коректора са може би излишни, но пък интересни са жълтите сенки, които тя съчетава. Нека да видим как ще... Тук съм на малко противоположно мнение. Мисля, че за плажната визия, където грима трябва да бъде малко по-устойчив, е хубаво да има една добра основа. Това би направило грима по-дълготраен във времето. Започвам винаги от горната част на миглите, понеже са останали сенки отгоре. Слагам спирала и на долните мигли, защото те са се отсветили от коректора, а и обичам и тях да подчертавам. Много харесвам ружа, защото стои естествено и подчертава скулите. Това са само червила, по-телесно, с кафяво моливче. Първо с молива подчертавам устните си. Този цвят е много светъл, но като сложих моливчето, което е кафяво, и като го разнеса и става по-тъмно. Размазвам леко с пръстчето и сега пак отгоре леко повтарям с молив. Ще сложа малко хайлайтър, златист. Мисля, че е доста подходящ за визията ми. Вече съм готова с грима и сега ще премина към обличането и ще ви покажа как изглеждам. Тък му предстои да си избирам и бижута. Чудя се между ето тези двете и сега ще видя кое ще отива повече на визията ми. Мисля да сложа зелените бижута. Понеже е лято, понеже е лятна фиеста, цветово аз бих сложила дори и двата гердана. Грима, който се налага в интернет масово по всичките клипчета в социалните мрежи. Това не е моето нещо и аз не го харесвам. Още повече, че аз не го харесвам и не го препоръчвам за младите момичета, защото те, използвайки всички тези гримове, коректори и така нататък, те се състаряват. На косата. И мисля, че съм готова. Темата плажна фиеста е много интересна и аз си представям, все едно съм на бар на плажа и има коктейли и музика. И мисля, че точно дрехите ми, които съм облякла, описват това. Ризата ми е сатенена и мисля, че е много подходяща и цветовете, които също има, точно за плажа, а пък бижутата ми са мидени. Така че мисля, че е супер подходящо. Надявам се на журито да им хареса. И това е. Нещо, което ми хареса и при нея, и при Дени е, че и двете съобразиха грима с тоналността на облеклото, което в предното предаване не го видяхме, но тук мисля, че бяха съобразили дори и грима с настроението на цялостната визия. Нека да видим как се е справила и следващата участничка. Здравейте, мина и първата задача. Много бях развълнувана по време на снимането. Сега съм си разпределила нещата по малко по-различен начин и смятам да започна с избирането на дрехи, след което да се прехвърля върху грима
И най-накрая каквото остане за косата. Както знаете, новата задача е плажно парти. Да, съм си помислила за това да вкарам малко по-свежи цветове. Тази бяла риза, която ще ми е като връхна дрежка, понеже си представям задачата за, може би, по-късния част от денонощието. Другото, което съм избрала, са тези панталонки в бежовата гама. И за акцент в облеклото съм избрала ето това горнище от Бански, ето тази чанта, която мисля, че много добре кореспондира с тюркоазното бюстие. Все още се колебая между два чифта сандали и като последен штрих мисля да сложа и тази красива сламена шапка, понеже сме на плажа. Та вече да преминем към грима и смятам да е доста по-лек за този случай, понеже сме на плажа все пак и искаме да изглеждаме максимално естествени и блестящи. Започвам с фондютена. Сега продължаваме с коректора. Отново имаме коректор, който е навсякъде видимо. И тук нещо маникюра изобщо не ми се съчетава с така създадената от нея визия. На мен пък цветово не ми е ясно каква е идеята на визията. Според мен има голямо разминаване в тоналностите. Топло, студено, неутрални. Вечерна представа за това парти към края на вечерта, пък тая сламена шапка. Нека да видим. Да. И тук много, за да озарим този поглед. Сега преминавам към фиксиращата пудра, която ще ни запечата грима. Преминаваме към веждите. Ето магията се случва. Преминаваме към контура. Сега идва време на нослето. Сега вземаме този бронзант и засилваме малко контура. Мисля, че може да преминем към очите. Ето, виждате ли как цялото й лице, ето в тази част и тук отгоре те са бели. А долу остава една много голяма черта, която на дневна светлина... Това беше нещото, което коментирахме и предното предаване. Първата задача, той направи забележка, че цвета на коректора е много различен от цвета на фондютен. Сега ще сложим черен молив в основата на миглите. Не съм ви разказвала, мисля, че за татуировките. Тази, която имам на лявата ръка, е точно много близка до музиката. Това реално е сол ключ. И това е един викингски символ, който гласи: създай своя собствена реалност. Тази змия символизира една метаморфоза, едно прераждане, това, че съм излязла от един много тежък период в живота си. Подхождаме към хайлайтера и преминаваме към ето тези светли синки. Взимаме си отново хайлайтера, за да го направим чипо. И вече последното, което остана, са устните. И с това завърших своят грим.
Нещо, което не видяхме в грима са свежи цветове, летни цветове. Не, за мен това е вечерен грим. Предпочитам нищо да не правя с косата си. Ще използвам една пудра за обем. Нанасяме в корена и нашата грива е абсолютно готова. Вече съм готова с дрежките и време е да подходим към аксесуарите. Ето един блестящ акцент към нашата визия. Тия металните аксесуари, ако ги напече слънцето, може да почнат и да парят по кожата. За мен са малко в повече. Това ни е цялата завършена визия. Да, и тези обувки са ми капак на всичко. Следващото момиче е наред. Здравейте на всички! За мен миналата седмица мина доста притеснително. Аз не знаех точно какво се случва, обаче вече съм по-подготвена и мисля, че съм успяла да избера удачни дрехи за следващата задача. Моя верен помощник. Мисля днеска да е нещо по-отпуснато, по-леко, понеже ние ще сме на плажа и трябва да ми е удобно, хем и да съм стилна. А за мен плажна фиеста е нещо като може би Коачела или някакво плажно парти, където задължително ще се влиза във водата, където хората се забавляват, танцуват, следователно дрехите трябва да са много удобни. И аз съм решила да съчетая черно-бяло, класиката, и малко пастелни цветове. Първо ще започна с грима и после ще продължа към косата и после вече ще сложа дрехите, за да не ги изцапам с грима и да ми е удобно да се гримирам, докато не ми е готова още косата. И нека да започваме. Грима днеска ще е нещо по-ярко от предния път, понеже е нещо празнично, светло и искам да изпъква малко повече. И започвам първо с коректора. Няма да слагам фондитен, понеже събитието е на плажа и да не вземе да се разтече нещо. Чудесно. Правилно. Първото момиче, което го съобразява този факт. Да. Сега минаваме към виждите. Взимам от тъмни сенки и попълвам само там, където са ми по-светли косъмчета. Понеже аз нямам много ярки сенки, ще вземам олив за устни. Ще си го сложа на ръката. Ще мина с глан за устни върху него. И това са нашите импровизирани сенки. Почвам с бяла основа. Понеже дрехите, които съм избрала, не са толкова ярки, ще се опитам да го компенсирам с грима. Сега взимаме четката, с която сме правили виждите и ще правим подобие на очна линия с сенки. Намокрям си чечицата малко с гланца, който използвахме за сенките. Сега с това нищо, което направихме преди малко, минаваме по крайчето на окото. Същия цвят минаваме долната част на окото. Спиралата ви е желателно да бъде водоустойчива, понеже не знаете какво може да се случи на плажа. И сега продължаваме с руши хайлайтер. Тя спиралата добре е водоустойчива, обаче какво правим с другата част от грима? Аз съм сигурна, че нито една от тях в ежедневието си на плажа не се гримира толкова много. Според мен пък, тъй като нейната идея, тя тръгва от представата за Коачела и фестивалите, които са в Западна Европа, в Щатите, там хората си позволяват да бъдат дори малко по-екстравагантни от това, което тя ни представя с грима, дори да бъдат малко по-цветни. И друго нещо, което ми направи впечатление при нея, е, че тя много смело експериментира с самите продукти, смесва ги, създава продукт, който на нея и допада, от два продукта прави трети, което ми се е случвало да го видя само в работата с едни от най-опитните гримьори. За повече блясък по очите също минаваме с блестящи сенки и хайлайтер, смесени заедно. Слагаме в крайчето на окото. Олив за устни. Ще използвам дори същата четка и същия гланц, който ползвахме за очите.
Това също го правят едни от най-добрите гримьори, за да правят по-добра преливка на цветовете, ползват една и съща четка за няколко продукта и самата визия става малко по-уеднаквена. Страхотно е. Аз приемам техниката. Наистина е готина, но цветово не ми харесва. Цветово би могла да бъде малко по-смела. И също така минавам, че съм леко с молива. И така, ние приключихме с нашия грим. Така, косата реших да я правя нещо в по-бохо стил, може би. Ще направя плитки и ще приплета в тях хълкички. Отделяме съвсем малко коса от предните кичури и вързваме плитката с малко ластиче. Отваряме хълкичката и я мушкаме някъде в плитката. И така правим с около 7-8 хълкички на плитка ги правя аз по принцип. И съм готова, остана само да се облека. И остана частта с аксесуарите. Аз съм избрала да си сложа слънчево очила, понеже все пак е лято и събитие на плажа. След това ще си сложа виришка. Ще бъде малко по-интересен образа. И ще си сложа часовника, защото просто е част от мен. И винаги го нося навсякъде. Също така любимия ми аксесуар са моите татуировки. Реших, че ще отида до Москва, че ще събера сама пари. И успях, направих го и не съжалявам. Всеки дизайн на татуировката ми го правя сама, измислям идеята. И ако един дизайн не ми излиза от главата повече от 6 месеца, аз 100% ще си го направя, защото просто няма да спра да мисля за това. Нямаме търпение да видим и следващото момиче. Здравейте! Надявам се да ви е харесал предния епизод. Аз доста се притеснявах и доста ми личеше, но се надявам сега да се отпусна. Новата задача много ми харесва, защото лятото е любимия ми сезон. Обичам цветовете, обичам танците, обичам жегата. След малко ще ви покажа какъв тоалет съм си избрала, а след това ще продължа с грима и ще завърша с косата. Избрах си да сложа този мой любим панталон, който е едновременно спортно елегантен, доста цветен, с едно бюстие, което ще ви покажа накрая, когато ги съчетая. Започваме с едно кремче да хидратираме кожата. След това слагаме малко основа. Ще сложа малко и светъл фондютен, защото все още нямам достатъчно тен. Сложим малко коректор и малко се смесва двата цвята на коректора. Гримът няма да е тежък. Поредното момиче с фондютен и коректор на плаж. Знаеш ли защо? Защото фондютена просто е модерен в момента. Всичкия контур, това просто явно е модата за тях. Аз не виждам друго решение. Ще е в летни цветове. Виждаме, че палитрата, която тя ползва, действително има летни цветове, но уви Марина не посегна към тях. Нейният грим отново е кафяв. Леко пасуваме сенките, но не прекалено. Над тъмното слагам по-светло, за да прелея двата цвята. Слагам вътре да подчертая окото. Най-важната част от грима за мен е очната линия. Лошото е, когато не се получи еднакво и от двете страни. Изтривам това крайче, защото станаха различни. Винаги го има този риск.
С една приятелка имахме едно доста интересно изживяване. Единият кръг беше свързан с танци. Конкурсът се казваше Мис Лакобанита. Само че ние това нещо не го знаехме. Ние пътувахме от Варна. Нямаше време нито да ни направят коси на мен. Просто нещо така ми завъртяха тук една опашка. И това беше. Грим почти нямах, но настроението беше топ. Толкова много танцувахме, толкова много се отпуснахме, разпуснахме, изкефихме и накрая познайте кой спечели. Аз. Притеснявам се дали не направи веждите много тъмни. Може би нещо подобно си представям плажната фиеста, много страст, много танци. Да сложа малко такава пудра бяла. Виждате ли колко силно контура се очертава? Просто разликата е огромна. Да, а и преди да бъде разнесен този контур не е хубаво да бъде нанасена пудра, защото това ще го фиксира, след което разнасянето му става много трудно. Избрах тоалета си така, че да мога да започна с него през деня и също така и да завърша с него вечерта, ако нямам възможност да го сменя, във всеки един момент да изглеждам добре с него. Да изберем червилото. Не, това е цвят. Цвета не е този. Дано да го изтрие. Моля ти се, изтрие го. Ако беше само червилото, без нищо на очите, може би щеше да е много плажно. Да. Остават ми само 25 минути, но това червило просто не ми харесва. И ще направя отново едни нютусни, защото грима е доста светъл и тези дъсни са ми като светофар. Слагам малко хайлайтър и съвсем малко рушче. Много малко. Разделям хубаво косата на две и съм решила да си направя едни сладурски малки опашки. Готови сме с косата, надявам се да ви харесва. Аз много обичам тази визия. Готова съм с моята визия за плажна фиеста, плажна парти, заредена съм с много положителни емоции и съм готова за вас. Видяхме всички, нямаме търпение да ги посрещнем тук при нас в студиото. Добре дошли, момичета, във втория епизод на предаването Моят стил. Много сте красиви. Сигурно сте любопитни да разберете кой е победителя от първия епизод. Гласуването приключи преди броени минути и като преброихме резултатите от гласуването на публиката, имаме категоричен победител. И в първия епизод това е Марина. Поздравления! Като победител в първия епизод имаш бонус от 10 минути, които би могла да допълниш към твоето време или да отнемеш от някои от твоите конкурентки. Така че имаш право да прецениш как ще ги използваш. Много благодаря.
Много съм щастлива, че победих в първия епизод. Благодаря на всички, които са гласували за мен. Аз наистина се постарах. Благодаря ви. Бонусът, който получих, ще го използвам в четвъртия епизод. Но ще ги използвам за себе си, защото не искам някой да се чувства ощетен заради мен. Победата на Марина е много хубава за нея. Лично аз не бих се облякла така. На мен ми е твърде провокативно. Белият цвят е много нежен, но самата рокля не е. Радвам се, че тя победи. Не я завиждам по никакъв начин. Според мен не е заслужена победа, но въпреки това се радвам за нея. Относно първата задача и победителката в нея, според мен не е точно заслужено, защото за мен самата първа среща в изискан ресторант не би трябвало да е толкова разкрепостена. Мисля, че аз се постарах доста да завърша цялостната визия и може би това очаквах да видя от околните като оценка. Момичета, тази седмица вашата задача беше плажна фиеста. Сега е наш ред да коментираме как всяка една от вас се е представила. Дени, заповядай! Ние с Дени много подобно сме се облякли, само дето тя е с топчета. Много ми харесва тя как изглежда и тялото е страхотно и според мен трябва да си го показва, както тя и направи. Здравейте! Здравей! Ти къде си тръгнала в този вид? Отивам на бар, нещо така над вечер, така още е топло, не е тъмно навън и да. Обаче в твоето видео каза, че ти се обличаш така, че ако влезеш в морето, после да продължиш някъде. И аз искам да ти кажа, че изборът ти на прическа е много подходящ, защото ти дори да се намокриш във водата, тя няма да се развали. Си като едно малко дяволче с тия рокца и с тези червени стрелички, които си направила. Много свежа визия. Благодаря. Ако това е през деня обаче, може би много добре ще ти стои една хубава плажна кошница, отколкото тази малка чантичка. Нали? Ако е вечерна визията, това е окей. За през деня прекрасно би изглеждала дори и боса с една плажна кошница, без тези обувки, но така личи си отношението към всеки един детайл. Пръстените са ми малко излишни на мен, ако ще си на пясъка, защото може всъщност да аз много ходя с пръстени. Махна ги, понеже мислех, че ми носят лош късмет, но миналото лято ги изкарах с пръстени. Даже, понеже аз много почернявам, в момента съм доста бяла, но когато почерня, изглеждам още по-свежа и още по-добре. Благодаря ти. Дени, в предния епизод беше първата, която се осмели да сложи цвят, въпросния син цвят. В този епизод пък ни предлагаш много интересно решение за очната линия с червено, за което те поздравявам. Визията ти също според мен е изградена добре. Прическата е много парти, носи много парти настроение. Може би според мен също с бижутата, конкретно обиците не пасват на кокчетата, които си направила, тъй като самите кокчета създават обем в горната част и обиците дават пък обем в долната част. И това оформя лицето по един малко по-особен начин, но като цяло мисля, че се справя много добре. Благодаря ви много. Днес съм съгласна с коментарите на журито, мисля, че ме оцениха много справедливо. Ако харесахте визията ми днес, може да ме подкрепите, като напишете коментар с моето име под видеото. Амира, заповядай. Много ми хареса прическата на Амира, беше много сладка, но за обувките смятам, че тя е прекалено нежна да носи толкова високи обувки. От видеото разбрахме, че ти си представяш тази плажна фиеста, седнала с коктейл на бара.
Аз мисля, че си се справила перфектно с тази задача. Бих препоръчала само нещо, към което ти се колебаеше. Дали да сложиш кафевите бижута или зелените бижута. Понеже и кафевият цвят присъства в твоята визия, аз лично бих ги комбинирала и двата гердана и си мисля, че биха ти стояли добре. Честно казано, и двата гердана са доста масивни и мисля, че няма да изглеждат добре заедно. Избрах зелените, защото кафевите са по-неутрални и много щяха да убият визията. Зелените подчертават и зеленото в самата дреха. Всичко е много добре премерено, обмислено. Поздравления за това, което си направила. Благодаря. Амира, нещото, което прави според мен визията ти толкова успешна и толкова добре изградена, е това, че всеки един елемент от най-малкия, от бижутата, от това, че са от седев до очилата, до прическата, обувките, всеки един елемент е в синхрон с останалите елементи и всичките елементи имат едно и също послание и то е лятна фиеста. Единственото нещо, което според мен липсва, то може и да не липсва, е билет за екзотична дестинация в чантата ти. На Малдивите си го представям аз. Мен ми е повече Хавай. Това също може да. Дори материята е изключително подходяща и лятна. От мен голямо Принта също браво! създава тропическо настроение, цветовете са много свежи летни. Браво на теб! Ти си вдъхновение просто. Това мога да кажа аз. Много благодаря на журито. Много хубави коментари ми дадоха и за оценката страшно много благодаря. Ако ви е харесала визията ми, ще се радвам да коментирате под клипчето с моето име. Аня, заповядай! Много харесах визията на Аня, много ми хареса шапката, много така стилно изглежда, добре и така малко по-закачливо. Здравейте! Здравей, Аня! Как си представяш твоята плажна фиеста или парти? Да, моето плажно парти предполага отново масивен пот поради високия сандал, но за това пък съм си взела и малко по-голяма чанта в вариант, в който да ги събуя и да има къде да ги прибера тези сандали, да мога да си направя една плажна разходка по пясъка. А иначе си го представям на бар с коктейли, с приятни хора, хубава музика и така. Аня, след като предния епизод направи много силна заявка, този епизод също тръгна с една смела комбинация от тюркоаз и оранжево, която е нестандартна, но пък е много свежа и добре ти стои. Проблема според мен в твоя аутфит са неутралните тонове. Там според мен малко се изгуби в топли и студени и това не е толкова балансиран резултат, което се получи накрая. Какво имам предвид? Тона на панталонките, сребърни бижута, шапката е в топлата гама, имаме и бяло. Според мен тук се изгуби. Не знам дали го виждаш по същия начин. Може би по-скоро не. Не. Да. Според мен се съчетават много добре нещата като цветове. Не знам, бяло и бежово винаги ми е било интересна комбинация по принцип. Цветовете да, но тоналността е много различна. Имаме студени и топли тонове. А по златистите не си падам, затова и не съм избрала такива и бижута. В такъв случай, може би, шапката също би било добре да е в някакъв студен тон. Да. Освен това, плажната визия е в по-късните часове. Шапката и очилата необходими ли са тогава? Аз съм си го представила така. Все още слънчево, аз се разхождам, затова са и тези аксесуари. Защото мисля, че ще ми свършат много добра работа в случая. И вече, следователно, като се стигне до този бар, след тази разходка през малко по-късния следобед, да мога да си превъплатя в... Да, и колко дълга трябва да е разходката предвид токовете? Не много. Достатъчно. Стигнахме до... Но хората с
не толкова дълги крайници. Моята препоръка към теб е следната. Да. Ти би изглеждала прекрасно и в едни еспадрили. Просто... Да, съгласна съм, но просто винаги съм имала този комплекс от височината, то не е породено от нещо друго. Ти си го компенсирала много добре с панталонките, които си избрала. Високата талия, да. Страхотно. Просто дрехите страхотни са. Според мен коментарите на журито и това, което ми казаха като минус в моето облекло и цялостното решение, за мен не съответстват толкова с моята идея. Ако съм ви харесала и тази седмица, разбира се, ще се радвам отново да гласувате за мен с името ми като коментар под видеото. Поли, заповядай! Визията на Поли страшно много ми хареса, понеже е по-свободна и това, че е вкарала детайли в косата си, много ми харесва също. Придава чар първо на визията и по-екстравагантно е. Обаче не ми хареса това, че е с обувки, които са затворени и не си отиват много на дрехите. Много си красива. Ти за къде си се приготвила така? Къде е твоята плажна фиеста? Аз си го представям някакво такова място, много отпуснато, с много така чил хора, може би някъде някакво парти в Созопол или нещо от сорта на това, където реално никой не ти гледа дрехите и не те посреща по дрехите, където всички са отпуснати, просто си вайбът, влизат си в морето, танцуват на плажа, пият коктейли, нещо такова. Интересна прическа си избрала, наистина много ти отива. Просто искам да попитам, не ти ли хрумна да сложиш някакво по-лятно червило като цвят? Реално аз не обичам да разнообразявам с червила и винаги ползвам моливи, които горе-долу са подобни. Аз имам около 10 молива, които са горе-долу един и същи цвят и се харесвам повече така. Това е малко по-тъмно, да е по-ярко, понеже е фиеста все пак. И да, така съм преценила. Моят съвет е да използваш нещо малко по-нежно, защото ти имаш едни прекрасни очи. Аз първото нещо, което видях в теб, това бяха твоите сини очи и ти си толкова красива, толкова си красива, но грима, който си направила, както всички останали, вие сте на плаж, ти сама каза, че очакваш да влезеш в водата. Питам те с този грим, как би влезнала в водата и какво би се случило? Реално аз на плаж много често, на мен проблема ми на плажа е, че моята кожа е много прозрачна и винаги ставам много червена на плаж, имам малък комплекс от това. Но ти може би си единствената, която не сложи фондютен. Много удобни обувки, които може да събуеш във всеки един момент, да влезеш в морето, да танцуваш по пясъка. Личи си, че си направила нещо, което да се чувстваш комфортно. Забележката е единствено към грима. Грима. По интересен начин си вързала този бански, този детайл, който наистина така добавя някакъв характер в твоето облекло. И прическата е супер интересна. Много ми хареса новия член на журито. Според мен тя беше изключително обективна за всички, беше доста строга, обаче ми хареса нейната критика, защото беше градивна. Ако ви е харесала днешната ми визия, напишете долу в коментарите моето име, за да гласувате за мен. Марина, заповядай. За мен днес Марина не се справя много добре, понеже аз лично не бих комбинирала този панталон с такива обувки, понеже за мен са доста груби. За мен всичко трябва да изглежда малко по-феерично лятото. Лесна ли беше тая задача или нещо ти затрудни? Според мен беше лесна. Обичам лятото, цветовете.
Това е любимия ми сезон, имам много летни дрехи, така че да, беше лесно. Нека да конкретизираме представите ти какво е точно партито, на което отиваш. Ами аз се обляках по такъв начин, че да изглеждам добре дори да е през деня или вечерта. Затова си сложих по-лек грим и заложих на дебел ток, за да ми е удобно и да мога да танцувам. Добре. А заданието какво беше? Плажна фиеста. Плажна фиеста, което предполага, че си на плажа. Да. Така, на плажа ходиш ли с такива високи обувки в пясък? Ами повечето заведения са с дървен пот. Добре. Марина, според мен също много цветово, много добре си издържала аутфита си днес. Вкарала си цвят дори в косата. Използвала си свежи цветове. Може би при грима си мисля, че също би могла да отидеш една идея по-напред, като вкараш някой по-свеж цвят. Видяхме, че в палитрата, с която работиш, има такива цветове. Виждаме, че и техниката вече е много по-развита. Така че според мен съвсем спокойно би могла да отидеш и в грима в посока лято и парти. Другото, което ми направи впечатление, също са обувките. Панталона безспорно е много красив, той е по-обемен. Обувките също допълнително дават обем. Според мен визията ти би била малко по-балансирана, ако обувките не създаваха този допълнителен обем в областта на краката. Иначе цветово за мен се справила много добре. В подготовката използва едно много лятно червило, което ти стоеше страхотно и щеше да е перфектно с панталона, който си избрала, но ако не беше гримирала толкова много очите. Съгласна съм с коментарите на журито, но не смятам, че обувките са проблем за парти, дали е през деня или вечерта. Ако сте харесали моята визия за плажна фиеста, плажно парти или просто ме харесвате, гласувайте за мен, като напишете името отдолу. Ако мислите, че може да се справите по-добре от тях и да участвате във втория сезон на предаването Моят стил, вижте описанието в видеото. Момичета, понеже сме на плажа и сме на плажно парти, сега е ваш ред да ни покажете как се забавлявате. Пускаме музика! Заповядайте! Момичета, продължаваме с оценяването. Започваме с Дени. Моята оценка за теб е 9. Благодаря. Моята оценка за теб е 9. Благодаря. И моята оценка за теб е 8. Знаеш защо? Много благодаря. Доволна съм от точките, които получих и мисля, че се справих много добре. Амира. Моята оценка за теб днес е 10. Благодаря ви. Амира, моята оценка за теб е 10. Много благодаря. Да, и от мен една десятка. Браво! Страшно много ви благодаря наистина. Страхотно представяне. Благодаря. Не съм очаквала да ми дадат пълен брой точки, но съм страшно благодарна.
Аня, сега е твой ред. Моята оценка за теб днес е 7. Благодаря. Аня, моята оценка за теб е също 7. Благодаря. Аня, моята също е 7. Знаеш защо? Честно казвам, не съм особено удовлетворена от начина, по който ме оцениха, от цялостния брой точки, който получих в крайна сметка. Според мен не беше особено справедливо. Поли. Моята оценка за теб е 8. Поли, моята оценка за теб е 9. И моята оценка отново е 7 за Поли. Аз моята визия се я представя като нещо отпуснато, следователно на мен така ми е комфортно, аз се чувствам така комфортно и техните оценки може би са по-ниски, отколкото очаквах, обаче в душата ми е фиеста лятна. Марина, моята оценка за теб е 8. Марина, моята оценка за теб също е 8. Да, моята оценка е 7. Благодаря ви. Оля. Няма как всеки път да сме перфектни, така че доволна съм от оценките на журито. Приключихме с нашите оценки. Както знаете, оценките се формират 50% от гласовете на журито и останалите 50% това са гласовете на зрителите. Така че гласувайте за вашите любимки. Справихте се чудесно с плажната фиеста. Задачата за следващата седмица е не по-малко интересна. Това е Пролет в Париж. Очакваме от вас френска визия. Parlez-vous français? Аз уча френски и за мен тази задача е горе-долу позната. Аз съм била в Париж, обаче повечето момичета там се обличат така, както им комфортно. Те ходят без грим, те ходят с удобни дрехи и наблягат на женствеността си. Това мисля да направя и аз. Ще видите по-нататък. Представям си задачата много кокетна. Харесвам пролетта. Не съм ходила във Франция. Ще видим какво ще измисля и какво ще ми дойде на ум. И надявам се да гледате и следващия път. Новата задача изобщо не ми харесва. Много ми е трудна, лично на мен. Не знам как ще се подготвя. Надявам се да се справя все пак. Но ще видите по-нататък. Много съм развълнувана за новата задача, много ми е интересна и имам доста идеи, в които мога да се развихря. Смятам, че новата ни задача е много интересна и доста голямо предизвикателство, защото тук вече до някаква степен трябва да излезем от собствената си кожа и да влезем в кожата на една французойка. Смятам, че ще се справим добре и ще бъде забавно.